Здравейте! Как е? Добре, нагоре ли беше? Да. Има ли нещо? Еми не, тук съвсем в началото има малко. На гълче? Да. Да, се качвам на това гълче. Това тук ли е тръгнал пожара? Ей, там ето е лентата на полицейската, къде беше. Аха. Каква е причината, не се знае? Не знам, някой го е запалил. Чао, всичко добро! Ето тук е тръгнал пожара. С южен вятър. Километър натам. Чак до града. Слуховете се, че някакъв не искал да бере от тази смокиня. Собственика не му дал направо му забележка и нафърлил пиратка. Това са слуховете. Виж до къде е догоре. Thank you.
Виждам, виждам. С 10 литра. Даже поменьше. Да. Спасибо. За ничто. Потоп я здесь пережила. У меня покрыв течет. 14 лет живу, 14 лет течет. Теперь пожар пережила. Что еще осталось? Медные трубы? Да. Самые трудности. Самое трудное точно. Красавица тя, красавица. Как е, размина ти се, а? А? Размина се, викам ти. Тук ли беш? Ужас. А? Не обикалях. Да видя какво става. Той изгоря половината от гора. Още има да гори. То виж са на там духа. Откъде е тръгнал, не се знае. Някакъв хотел тук. Тук май бунгалата деца на смокините, над смокините. Не, хотел, кавати ли казаха. Тук сам беше ти. Сам. И? Сам пазаче. Той ли те спаси? Браво на кучето, браво. Куче пожарникар имаш. Да. Чао, всичко добро. Чао.